Всеки обича да се храни вкусно. В последно време все по-често говорим за гурме кухня, гурме култура и така думата гурме трайно се намести в българския речник. В България отдавна се говори за гурме ресторанти и за гурме събития. Вследствие от световната глобализация говорим и за фюжън. Всичко това, разбира се, е прекрасно. Но думата гурме означава преди всичко вкусно. В България почти всеки, когато чуе думата вкусно, веднага се сеща за бабините госпи, за уюта на бабината кухня, за характерния мирис и аромат на бабините подправки. Това е и целта на кулинарния фестивал «Пъстър трапеза» на гости на моя град. Да отстоява мястото, където думата гурме ще бъде преведена, защото имаме нужда да говорим и налагаме типичния български вкус. Защото сме длъжни да издирим, съхраним, да запазим и архивираме най-доброто от кулинарните традиции на българските ни баби. Защото именно традицията е носителя на информацията през поколенията. Защото какво е нашинския Великден без нашинската зелена салата с нарязаните наоколо варени яйца, без пълненото агне, без уникалния ритуален великденски козунак. И най-хубавото е в празничната суетня, когато къщата ни заухае на бабините ястия. Защото всеки българин, където и да се намира по света, има нужда от своите традиции, от поне една от бабините госби в празничното си фюжън меню, т.е. от корена си. Кулинарният фестивал «Пъстър трапеза» на гости на моя град тази година посети над 10 места в България. Навсякъде той се прие и посрещна изключително топло. Хора от регионите, където фестивала се провежда, представят уникални регионални рецепти, които гостите на фестивала успяха да опитат. И аз бях там. И аз опитах. Скъпи приятели, ето че първото издание за 2009 година на Националния кулинарен фестивал «Пъстър трапеза» на гости на моя град е вече факт. Вярваме, че този фестивал със своята богата програма ще докаже, че кулинарията е мост не само между миналото, настоящето и бъдещето, но и между народите, и между регионите, и между поколенията. Едни от най-важните цели на фестивала са запазване на кулинарните традиции чрез събиране, записване и съхраняване на кулинарното ни наследство, разпространение на събраните рецепти чрез електронни и печатни издания, национални медии, кулинарни медии, собствено кулинарно издание, развитие на селския туризъм, на кулинарния туризъм, развитие и разпространение на народните занаяти. Приобщаването на представителите на бизнеса към идеята за запазването на кулинарното наследство на България –